Здравейте! В този епизод на Вкъщи с Сандра ще ви покажа как да се приготвите най-търсената в Google рецепта за супа, а именно за пилешка супа. Първата ми стъпка е да сложа едно цяло пиле в дълбока тенджера, да го залея със студена вода и да го сложа да се вари. Докато пилешкото месо се вари, аз ще нарежа зеленчуците на дребни купчета. Един морков, нарязан на ситни купчета, е достатъчен за пилешката супа. Ще използвам 2 картофа. Тях също ще нарежа на дребно. Една глава лук е следващия продукт, който ще добавя в пилешката супа. Отново ще го нарежа на много ситни купчета и ще го прибавя след като пилето се свари и го обезкостя. Стръкове целина са магията на пилешката супа. Хрупкави, придават много хубав аромат, много хубав вкус на пилешката супа и на всяка зеленчукова. Ще нарежа няколко стръка отново на дребни купчета и ще прибавя в тенджерата. Цялото пиле вече е сварено. Изваждам го и го оставям да се охлади, за да мога много старателно да го обезкостя. В вече прецедения пилешки бульон добавям зеленчуците, нарязани на ситни купчета, и докато те се варят, ще обезкостя пилето. На пилешката супа ще отстраня не само костите, но и кожата на месото. За да стане още по-вкусна супата, добавям 2 купчета пилешки бульон Маги. Докато супата се вари по 30 минути, ще приготвя застройката. Отделя жълтък от белтък. Използвам само жълтъка. Смесвам го с 2 супени лъжици кисело мляко и 1 супена лъжица брашно. Картофите вече са омекнали. Добавям фидето, като го натрошавам на дребно. Прибавям месото и оставям супата за още 10 минути, докато фидето омекне напълно. През това време добавям бульон към застройката, за да я темперирам. И супата е почти готова. Темперирам застройката, като прибавям малко от бульона. Бъркам.
След това добавяме готовата супа. Отстранявам пилешката супа от котлона. Нарязвам на доста ситно, прибавям. Супата е готова за сервиране. Супата се сервира гореща и по желание се декорира с четвъртинка пресен лимон. В следващите епизоди на Вкъщи с Сандра очаквайте още интересни и практични рецепти. До скоро!